кое в историята се повтаря. Нали, ако си спомняш, Маркс примерно казва, че историята се повтарява първо като трагедия, после като фарс или обратното. И това е допълнение към Хегел, който казва, всяко събитие се повтаря два пъти в историята, а Маркс е добавил първия път като трагедия, втория като фарс. А може ли нещо, което не се е случило, да се случи? Еми, аз ще го искам. Иначе не би имало история. Искам да го конкретизирам въпроса. Значи до сега много хора в историята са бунтували, правили са разни неща, борили са за по-добър живот за всички, не само за себе си. И въпреки, че идейно много често са били близки до нашите идеи, до сега не са постигнали в някакъв исторически етап на човечеството, в който нали, да осъществят това общество, за което ние се борим. Това не е ли аргумент, че то никога не може да се случи? Ами виж какво, това, което непрекъснато се е случвало в историята и се повтаря, това са властта и господството от една страна и от друга страна експлоатацията. Говоря за политическата история, която започва някъде по делтата на Нил преди 6200 години, когато се създава първата държава египетската. От тогава потиснатите и експлоатираните, въпреки всичките им борби, нито веднъж не са успяли да се еманципират, да се освободят, не са успяли да премахнат класите и класовото общество. Това е валидно за робите, които въпреки борбите им не оставиха печата си върху историческите събития. Робството загина от ударите на варварството, на варварите. Селяните, които имат хиляди бунтове и въстания в историята си, също не се еманципираха. Вместо тях победа удържа буржуазията в борбата с феодализма. И като че ли това се случва и с работническата класа. Тя като че ли пропусна историческия си шанс и днеска е на заник, на залез. Още преди 30 години в Съединените щати тя беше вече по-малобройна, отколкото е държавния апарат. Тоест тя отдавна вече не е болшинство в обществото, а вследствие новите технологични промени, както многократно сме говорили, сме на път класите на капиталистическото общество да се трансформират и да изчезнат във вида, в който ги познаваме. Автоматизацията на трудовите процеси елиминира от тях работниците и тяхните функции в много области и на производство на услуги, даже в някои области на интелектуалния труд, функциите им се поемат от роботи, от автомати. Може ли да се случи нещо, което не се е случило до сега? Бакунин казва, че една система, една цивилизация загива само тогава, когато всички обективни и субективни условия
за нейното погребение са на лице. Ако капитализма не е загинал до сега и държавността, на въпроса защо това е така, можем да отговорим с мнението на Бакунин по въпроса, т.е. условията до сега не са били на лице. Дали ще стане това, което ние твърдим? След Мохамед всички пророци са магарета, но освен това нямаме научен апарат, с който можем да предвиждаме бъдещето. Изследванията могат да ни покажат какви са тенденциите на развитие, но екстраполацията или интерполацията на развитието не е линейно и бихме могли, използвайки тия средства, да сгрешим. Възможно са, както казва Пригожин, в точките на бифуркация да стане отклоняване от тенденцията и или рухване на системата, или изкачването и на по-високо ниво в нещо, което до този момент не е било. Да се впускам в детайли относно роботронната революция, мисля, че е безсмислено, тъй като тя е една хипотеза, даже още не е теория. Има твърдение на големи учени, какъвто е Норберт Винер, за това, че автоматизацията ще затвори кръга в човешката дейност, измествайки я и поемайки нейните функции в грамадната си част от автомати. Ако тази аксиома е верна, въз основа на нея можем да направим доста заключения. Първо по отношение на двете класи на капиталистическото общество, пролетари и капиталисти. А можем да направим и немалко заключение по отношение ролята и необходимостта от държавата в едно общество, в което всичко е автоматизирано. Но това ще бъде теоретизиране, а ти казваш, че за да бъдем убедителни, трябва да можем да се позовем на практиката. Досегашната практика показва няколко исторически случаи, в който за определени периоди от време, обикновено къси, нашите идеи са получили някаква частична реализация, но са били смазани военно-полицейски. Ако е верно, че капиталисти и работници са осъдени на изчезване, защото една система, в която би се запазила частната собственост и държавността, но няма капитализъм. Но няма наемни работници,
няма да има и капитал. Би могло да се съхрани някаква господстваща класа, която обаче в никакъв случай не може да бъде квалифицирана като капиталистическа. И за да се задържи в привилегированото и господстващо положение, тя ще може единствено с помощта на извън икономическата принуда и насилие. Ако това стане, на дневен ред ще бъде поставен и въпроса с съдбата на пролетарията, който се е превърнал в декласирана маса от излишни от гледна точка на господстващата класа индивиди. И те биха могли да говоря за господарите, да прибегнат до финалното решение на фюрера по отношение на евреите, да кажем, циганите и ред други категории. Ако това стане така, ако в тая посока се развива обществото, очевидно, не само излишните, но и човешкият род ще бъде изправен пред алтернативата борба за еманципацията си и ликвидиране на господството или унищожение. Защо унищожение? Дори да се стигне до унищожение на излишните, в кавички, собствеността и властта имат това свойство да се концентрират и централизират във все по-малко ръце и следователно от множеството на господарите цели сектори и слоеве също ще се превръщат в излишни. Което в крайна сметка означава физическия край на човечеството, да не говорим за моралния му. Има нещо. Дали човешкият род ще намери сили, за да поведе борбата си в тия условия до решаването на проблемите си? А решаването на проблемите в такава обстановка е безкласово и бездържавно общество. Това трудно може да се пророкува. Що се касае до мене, аз исторически съм оптимист, но това не е доказателство. Тезата ми е, че в перспектива или ще имаме анархокомунизъм, или край на човешкия род. Неговото унищожение и изчезване от фауната, както са изчезнали много други видове. Да продължим по-нататък. Мисля си, нали ние казахме, че нещата се променят. Само моля, че са по-високо. Казахме, че формата на експлоатация и на потисничество се променя. Имало е робовладелство, експлоатирали са ги по един начин, после робите са изчезнали, са били заменени от феодални селяни, после голяма част от тях са изчезнали и са били заменени от по-свободни селяни и пролетарии. Мислиш ли, че по същество експлоатацията е същата и че няма развитие към по-добро в края на краища? На дълго в
периода на политическата история, който казахме, че е към 6000 годишен, надълго свободата, стандарта, удовлетворяване на нуждите, ако щеш и нравствеността, като че ли имаме едно позитивно развитие, независимо от това, че в определени моменти имаме сривове, какъвто е случая с болшевизма и с нацизма, при който жестокостите едва ли отстъпват, да не говорим за мащабите, на най-кървавите периоди в човешката история. А мислиш ли, че може да това нещо е някакъв повод за оптимизъм за бъдещето? В смисъл, че... Вишко, въпросът ще се постави, според мен, в следния смисъл. Дали господарите ще решат да отстъпат, да се откажат от привилегиите си. Освен това, статута им едва ли е статут на експлоататори, защото няма експлоатиране. Когато е, когато ние капиталистическо общество. Когато имаме пълна автоматизация. Да. Или ще решат на всяка цена да съхранят привилегированост си и господстващо положение. Но тъй като за да функционира системата, ще бъдат необходими учени, високо квалифицирани специалисти, откриватели и така нататък, които ако се съхрани собствеността, ще бъдат също наемници, макар и скъпо платени. Тогава проблема ще бъде, могат ли тия хора да бъдат спечелени за каузата на еманципацията или ще останат, макар и скъпо платени, слуги на господарите. В историята има примери, когато екземпляри от господстващата класа са минавали на страната на експлоатираните. Това го има и при нас анархистите. Има князе, дворяни, генералски стерки и синове, които са минавали на страната на революционерите. Но и на тая плоскост ние все още нямаме доказателствата, че това ще се случи. Нямаме, даже ако съдим по това, което си говорят хората, ми се струва, че колкото по-високо стоят в обществото, толкова по-склонни са да вярват, че нещата отиват към по-добре, че историческия процес сам ще доведе без тяхната намеса, без тяхното участие и без най-вече да застават пряко в конфронтация с статуквото, нали, с системата. Историческия процес само ще доведе до подобрение на обществото, защото ето виж как за 6000 години хората са започнали да живеят по-добре, експлоатацията е намаляла и човешките права, нали, са се увеличили. Виж какво, сега по-добре е нещо относително, защото ние сме близо 8 милиарда. От тия 8 милиарда 1 милиард живее сравнително добре, но и вътре в тях разликите в стандарта, в богатствата, в привилегиите са колосални. Така че над 7 милиарда не живеят добре и за сега се препитават, понеже упражняват някакъв вид труд, срещу който получават възнаграждение. Но ако утре бъдат откъснати от
това си битие на трудещи се, те ще трябва да разчитат единствено на милостинята, на милосърдието на господарите. Как господарите биха реагирали, не е известно, както и не е известно дали тая маса от 7 милиарда ще приеме да живее като просъци, които чакат всеки месец благоволението на господарите да им дадат някакви средства за съществуване. Има прецедент такъв в Римската империя с лумпен пролетарията, но те са били 150 хиляди души в Рим. 150 хиляди души са едно, 7 милиарда са друго и така там има две неизвестни. Реакцията и решението, към което ще се ориентират господарите, и бунта и борбите на милиардите, които са станали излишни.